Наричат следващия ми гост политик от ново поколение. Той е усмихнат, с стил, с излъчване на юпи, изградил се в супермодерните офиси на Европа. Кметът на София Бойко Борисов бързо оценява качествата му и го кани да оглави икономическия екип на ГЕРБ. А аз очаквам да науча от него как всеки от нас може да се справи в ситуация на световна икономическа криза. Много ви е приятно да посрещна на кафе Стоян Мавродиев. Добре дошъл. Добре заварила. Благодаря. Очаквам наистина това да науча, но преди това казват, че политиката е сериозното забавление за мъже. Останалите забавления, малко по-несериозните са жени, коли, лов, оръжие, какво ли не. Приемаш ли като сериозно забавление? Така ли гледаш на политиката? Ами, лично аз гледам на политиката чак като забавление, звучи малко лековато, може би, но по-скоро гледам на политиката като предизвикателство, което може и да те забавлява. Тоест да правиш неща, които са добри и полезни за държавата, за обществото, за хората около нас и в същото време да не се вземаш чак толкова на сериозно. Според мен това е много важно, за да може да изпиташ и някакво забавление в заниманието. Това, което казва, че не гледаш че ти звучи лековато, защото аман от политици, дето гледат лековато на това, с което се занимават. Да, трябва да се гледа сериозно на тези неща, затова го казвам, но важно е, за да бъде нещо забавление, това означава, че не трябва да ти зависи битието от него, т.е. очакването да правиш пари или от това да е свързан твоя живот като нещо на живот и смърт. За мен политиката не е такова нещо, защото аз съм имал и продължавам да имам своята работа, кариера и в този смисъл така е просто важно обществено занимание. Какъв е политика ново поколение, за какъвто те определят теб? По какво се различава от останалите, освен по така модерната външност, кройката на дрехите? Честно казано, според мен кройката на дрехите и външността, специално външността, за нея нямаме заслуга. Най-малкото ние, може би нашите родители, но добра или лоша външността, в крайна сметка човек може със сигурност да има вкус, да се облича добре, да изглежда добре. Това според мен е важно. Независимо дали си политик или се занимаваш друга професия. Сънявам, че има и нещо друго към политика от ново поколение. Към политика от ново поколение за мен по-важното даже не е само възрастта или начинът, по който изглеждаш. По-важното е начинът на мислене. По-важно е да си отворен към света, към модерните, към новите неща, към неща, които би искал да се случат и в България. Тоест да не си конска паци, да не си ако мога така да се изразя, да не си с такъв затворен мироглед, да не си ретрограден, може би. Може би малко по-малка податливост на корупция. Корупция, аз въобще не смятам, че трябва да има, не може да има малка или голяма податливост. Един човек е или корумпиран, или не корумпиран. Тоест, ако ти си малко податлив на корупция, най-вероятно ще станеш корумпиран рано или късно. Затова казах, че е важно да не ти зависи битието от политиката, защото по този начин ти няма да си изкушен от подобни неща, да бъдеш корумпиран и да се възползваш от доверието, което си гласували избирателите. Замислих се, че дали Бойко Борисов избира теб така да оглавиш икономическия екип на ГЕРБ, само защото сте приятели. Със сигурност не е човек, който се отгражда с приятели, така просто приятели. Значи, Бойко Борисов е един човек с изключително така здрав разум и здраво стъпил на земята. Това е първото нещо, което на мен ми хареса в него, когато се запознахме преди години. И разбира се, при нас първото нещо, което започна в нашето отношение, беше приятелството. Тоест, ние не сме имали някакви намерения да работим заедно или да имаме някакъв някакви общи занимания или политически проект или партия. Тогава още не се говореше все още за създаването на партия ГЕРБ. Така че аз на първо място гледам на него като на приятел и на човек, който харесвам като човек, като мъж, като личност, силна, която е положителна за България. Що се касае до поканата, тя дойде много по-късно, когато тръгнахме да създаваме партия ГЕРБ. И естествено базирана със сигурност на моята автобиография, която
е свързана с професионална работа в областта на икономика, финанси и данъци. В тази област, в твоята биография, кое би било? Най-впечатляващото в моята биография, нещо с което аз се гордея, че нито един ден не съм работил като държавен служител, например. Може би това е нещо, с което аз се гордея най-много, защото по никакъв начин никой никога не може да каже, че съм се възползвал от служебното си положение или съм имал така намерение да злоупотребявам с него. Освен това, хубавото на заниманията ми, работейки в частния бизнес и работейки основно в консултантската сфера, че аз започнах своята кариера в възможно най-добрата компания в този сектор, PricewaterhouseCoopers, която е най-голямата в света консултантска компания за финанси, икономика, данъци и така нататък. И това беше голям шанс и късмет, може би, защото малко хора са имали този шанс да започнат на такова място. И за мен е шанс, от първия си работен ден. Точно ти си тук тогава в този ден, защото обещах на зрителите да те попитам за това, което ни се случва. Кризата, в която малко или много с единия или с двата крака сме стъпили и ние не знам точно колко, ти ще ми кажеш. И за шанса ни. Как върват нещата? Един човек, който се занимава с финанси, който е толкова наясно, трябва да знае повече от нас. Как ще се измъкнем? С двата крака ли сме в кризата? Ние отдавна сме с двата крака в кризата, което може би звучи леко песимистично в момента, но аз дългосрочно съм оптимист, така че на фона на краткосрочния ми песимизъм съм дългосрочен оптимист. Всъщност, ние отдавна сме в кризата и независимо, че правителството се опитва да отрича или да бяга от темата, все едно това е някакво заклинание, което ако те не говорят за тази тема, тя не съществува. Всъщност, отдавна тя е факт и то не толкова по международни причини, а по причини свързани в самите нас. Тоест, дълго отлагани несвършени реформи, важни промени в различни сектори, като здравеопазване, образование, държавна администрация, данъчни реформи. Цялата тази несвършена работа за 20 години натрупа огромни проблеми на макрониво в България и тези неща естествено се отразяват на живота на всеки нас в личен план, в доходите ни, в начина, в работата, в кариерата ни. И според мен това е факт отдавна, тази криза не е от сега. Просто в момента има определени ефекти от кризата, която се случва в Щатите и в други западни държави. Но така или иначе, аз си мисля, че ние бихме могли да излезем от кризата, ако може би почнем да си вършим добре работата. Сега и в момента не да отлагаме днешната работа за утре, ако мога така да си изразя, за да не отекчаваме хората рано сутрин с кризи, когато вече излиза от всички канали. Съвет, много от българите, подведени по този западен маниер, който не е никак лош, но теглиха кредити, купиха жилища, някои за собствено ползване, други инвестираха в недвижими имоти, вярвайки, че утре си ги продадат и ще спечелят повече за тях. За съжаление, това е факт, както в други държави, така вече и в България, но това е, може би, нормалният човешки стремеж да живее по-добре, сега, а не след 1, 2, 5 или 10 години. Така че това от една страна аз го разбирам като човек, от друга страна обаче, независимо дали днес сме много богати и печелим добре и бизнеса ни върви и получаваме високи заплати. Това е огромна грешка е да харчим повече, отколкото изкарваме, отколкото печелим, да си позволяваме да живеем на по-широка нога, отколкото можем да си позволим, купувайки си примерно много скъпа кола или много скъпо жилище или яхти и други такива, които много български бизнесмени накупиха в момента. В момента очевидно, че това е било неблагоразумно. Тоест, моят съвет по принцип е и в най-добри времена, и в времена на криза като тази да бъдем разумни и да си подреждаме приоритетите и да имаме яснота кое е наистина важното за нас, за семейството ни, за децата ни, за личното ни развитие и да оставяме всички маловажни неща настрани или да ги отлагаме на заден план.
Аз си пожелавам да имаме едни такива политици, какъвто ми изглеждаш ти в момента от това, което си говорим, политици от ново поколение. Дано да от сърце ви желая успех на изборите и дано да се окажете такива, каквито ни казвате, че сте, защото българина се умори да му казват, да показват едно лице политиците, в последствие да виждаме друго. Надявам се да дойдеш още веднъж, защото разговорът ни беше много кратък за финансите на българите, не само тези свързани с кризата. Има много интересни теми, за които бих искала да поговорим, да дадеш съвети. С удоволствие ще дойда, когато ме поканиш отново. Благодаря ти за това гостуване. Благодаря аз. Успех ти желая. Един видеоматериал интересен, повече за жени, разбира се, отколкото за мъже. Това беше по-добра тема, по-интересно, отколкото кризата. Да.